Според внесения в съда обвинителен акт в периода от 6 юли 2004 до 15 декември 2014 година, при условията на продължавано престъпление, Юлия Стаматова не е изпълнявала служебните си задължения съобразно закона за народните читалища, като не е контролирала изпълнението на ангажиментите на Карина 90, проистичащи от сключените между читалището и фирмата 4 договора за съвместна дейност. С тези договори на фирмата е дадена под наем застроена площ от сградата, замяна на която тя е поела задълженията да проектира, ремонтира и обзаведе за своя сметка помещение в читалището. Целта е била Карина 90 и правоприемникът и Safety Build да се облагодетелстват с 263 000 лева. Прокуратурата твърди, че от действията на Стаматова щитите са двойно по-големи. Делото се гледа по общия ред, след като подсъдимата не се призна за виновна и отказа съкратено съдебно следствие. Следващото заседание е насрочено за 9 март, когато ще бъдат изслушани още три вещи лица. Енергия за вашия дом. Гориво за вашия бизнес. С доставката на бутилирана газ Пропан Бутан ние ви гарантираме сигурност и технически контрол на доставените бутилки и оборудване. Точно напълнени бутилки. Blue Energy – вашият надежден партньор.